Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper, където продължаваме с фермерското DLC. Вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А до вечера сме на живо за първи път от един месец в стрим канала, така че ще ви очаквам. Разбира се, да не забравя да ви напомня, че линк към книгата ми Светината за сянката ще успеете да откриете долу в описанието. Всяка книга, която си поръчате, ще дойде с автограф, така че не се притеснявайте. Като стана дума за доставките, тъй като много хора ми писаха в Инстаграма защо книгата им все още не е дошла, покрай това, че в понеделник се почиваше, компаниите, които доставят, имат адски много поръчки, не съм единственият човек, който ги занимава и просто не смогват. Така че, ако сте направили една поръчка, не правете втора, книгата ви ще дойде, не се притеснявайте. А сега да видим коя къща ще оправяме днес. Така, имаме две, тази тук и тази тук. Тази е в гората, той тази е в гората. Тук знаете ли, че ще бъде за коне? Искала е да стане инструктор по яздане. Интересно. Еми хайде! Нека започнем тази къща, ферма или конюшня, не знам, сега ще видим. Listen, you won't see a dime until the job's done. Aha. I know that what happened here is not your fault, but no one will steal from me again. Ooh. See, this thing here was supposed to be a stable. Over there, I wanted to have a riding hall. Finally, apart from the other horses, two broncos for my sons. Because I was too trustful, we've got to start much smaller. I'll have a tiny business and writing school. Трябва да внимаваш. Everything you got to do is on your list. Добре. Get to work and don't spare the horses. Да, няма. Обрали се я малко. Имаме нов инструмент. Ще режем. Я да видим. Махаме това дърво първо. Ето тук да речем. Това беше готино. Махаме го. Ето тук са ми другите инструменти. Имаме и граплинг хук. А вече може и да строим. Някъде по-надолу. Ето така. Опаля. Махаме. Абе, ние баяме да обезлесяваме. Сега това дърво не ни влиза тук, в зелената зона. А аз предполагам, че тук ще строим, да. О, красота. За първи път ще строим сграда. Нещо не стана. Ехо. Не знам какво се случи. Отрязах го. И това е. Сега трябва да сложим основа. Като what? Чайте малко час. Ама куче! Хей! Чочко! Махни се от тука, моля ти се! То ми изчезна основата. Ти какво не разбра по това да стоиш, бе? Ей! Не мога да разбера какво не е наред с кучето. Казвам го да стои, то се движи. Ето. Не мърдай! А, кротна се. Сега как работи това? Добре. Движим. Ето насам. Така. След което това. Опа, и това е основата. Бомба. 60 000 долара, моля! Така. What? Е, това беше брутално. Сега, трябва да вземем две такива врати. Тук ще има коне. Което значи, не много чисто. Зависи как те си го поддържат. Пък е външно, така че... има едно много готино дърво.
Едва. Американско такова. Добре. Едната врата е... Тук. Лопаля. Така. Оставям. Това отгоре нямам идея какво е. Да вземем още една такава. Настройките са запаметени. Супер. И поставям. Айде, боц. А чай, тука трябваше. Така. Готово. Изглежда много готино. Така, завътре ще ни трябва прозорци. Чакайте малко са. Трябва да направим разделенията. Това черно. Това тъмно кафяво. Това, ако не се лъжа, е за тук или не е за тук. Не е за стената, добре, значи да. Ето тук трябва да бъде. Боже. Това ще бъде трудничко. Става все по-интересна играта. Дано ме накара да купя някой друг ком. Опаля. Добре, готови сме с това. Тук трябва да слагам нещо. Предполагам от тия прозорци. Ау! Чай, деца, да видим дали ще оцелим цвета да е същия, да. Ето такъв беше. Тук лепим тази огромна порта. Сега. А, искам да е идеално мачващо се. На къде? Ето така. За да мога да сложа ето тези. Отново със същото дърво. А, игра. Защо ме караш да гледам нагоре като ги поставям? Много странно. Добре. И тук последно. Готово. Да вземем от портите пак. Ей! Готово! 3 часа не мога да го оцеля. Отварям, за да мога да вкарам конете. Уу! Имаме ключове за лампи. Ето тук до тези врати. Така, от вътрешната страна. Някакви лампи имаме ли? Да, ето тези. Нека черно, че ще имам мръсотия. Къде да бъдат сложени обаче? Имаме 4 лампи. Ми... По-скоро... Ето тук над клетките им. За да може чистачите като влизат и чистят да виждат подробно всяка една мръсотийка. Няма идея. Ох, то отправи ялото сейфове и затова така лак спайква. Мале, как ги наредих криво обаче. Малко трудно ще ми е да са в една линия, но да. Пускаме лампите. Красота. Точно този ефект търсех. Тук имаме такива големи врати. Отново също дърво. Това какво е? Малко... Не. Не знам честно казано. Значи обичам контраста, ама не винаги. Или пък всъщност... Да, защо не ето така? И метала черен. Да, идеално. Това е огромно нещо за къде обаче? What? Това явно е било прозорец. Добре. И ни трябват още 2. Сега дали ще ги издокарам същите обаче? Издокарах ти. Ако не ми се включваше чукчето след като го купя, ще е много добре. А то не ми дава да... Купя нов, докато не завърша този, ясно. Не, то пак не ми дава. Защото вратата го...
Да, да, вратата му пречи. А така дали ще пречи сега? Не. Леко отива пред него, ама това е тяхна грешка. Ако бях сложил този по-големия тука, още по-зле. Чай това да го затворя. Абе, изглежда доста добре, бих казал. Това е хранилка за конете. Ей така въгъла. От вътрешната страна на всяка една клетка. Готово. Ето така. Трябва да спрат тези аутосейфове. Много често стават и ме дразни. Добре, друго какво имаме? На земята. Що не ставаме? Са заради хранилката, нали? Ах! Така ми е любимо като стане. И сега ще трябва да изнасям всяка една хранилка, която купих. Създават ми двойна работа, ей! Така, и ето тук. Сега пък не ми дава да го сложа до стената, защото е на половината във въздуха. Хих, как добре сте го измислили обаче! Понякога такива малки неща ме напрягат. Да, стана, добре, събра се. Значи ще трябва да го дърпам максимално до края на клетката, за да се събира. Ето така, давайте направо да го напълним с храна. Откъде я взех тази храна, никой не знае. Тука с вода. И това тука за какво е? За друг вид храна. Конски гранули, о да. Добре, този процес ще отнеме малко време. Опа, най-после. Сложих навсякъде хранилките и ги напълних с вода и храна. Сега, какво имаме? Кова за седла. Пак този цвят. Това често казано няма значение. Нека са някакви малко по-шаренки. Ето така да речем. Поставям го тук по средата. Идеално. За гребени и такива неща. Това... Тук дали не идва много високо? Еми то няма къде друга да иначе да го поставя. Да, ето така. И тук имаме една метла. Която... Ще подпрем отстрани. Защо трябва да е във въздуха? Лад? И добре, значи ще взем две метли тогава. Ето така. За да е симетрично. Най-най съща височина ли са? Май да. Оу! И най-важното, забравих да сложа плочките. Не че така е зле. Ама... Оставих ли ги? О, да. Често казано, май... Този път, който си беше отдолу, ми харесва повече. Не знам. Някакво по-естествено изглеждаше като за конюшня. Еми то това е! А, имам още същност. О-ле-ле! Мале, добре, че слагам по-много. Това сега ще ми скъса нервите. Най-бавният процес. Фасадата на къщата. Каде конюшнята, не е къщата в случая. Сега как това да го... Ще те залепя, не ме интересува. Добре, някои места май ще са проблемни. Добре, че имаме доста голям бюджет. Така, оправих я цялата и за тук ще ми трябва нещо върху което да се кача. Това ще свърши чудесна работа, мисля, че... Нищо, че не е предназначено за такива работи. Чайте само да се събера от тук нещата. Да. Идеално. Свършиха. И като цяло ще ми остане още бюджет, така че може да сложа някоя друга окраска.
сега ще преценим. 99... 100% готово. А, не е с брадвата, не е с брадвата. Обаче ми пише, че прогресът все още не е на 100%, така че явно имаме още задачи за вършене. Не са тук вътре. А тогава къде са? Това... Не, не, няма да го мести от тука. Аха! Ето отсам. Охо! Да. Да. Давайте и това нещо да го направим. Само че ако може... Да. Може да го разтегна на един път. Ама майче не. Айде де. А винаги е било малко бъгавичко. Ох, мале, помислих, че стакнах много огради. Така. Опаля. И тука вече можем да го смалим. Айде де. Тъй. И едно последно. Готово. Сега. Имаме няколко входа, като входът не мога да го оголемя. Така че просто си ги слагам където ми падне. Ето така. Влизам вътре. И ще ми трябва препятствия. Като за да са по-видими, за конете, нека са в бяло. Ай така. Да им бърка в здравето. Слагам едното, ето, тук. И другото някъде, ето тук. Така. По този начин. За да не се едно след друго. След което имаме такова за вода. Малко по-далеч от дърветата, за да не им се пълни с... листа. Ето така и това на някакъв рандъм принцип. Да го напълним с вода. Да, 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 сега бутилка се напълни цялото. Да работеше така. Поне един маркуч да беше извадил. Тъй, имам още препятствия, като тези тук вече по-малките мога да ги сложа... Нали? Тук да речем... И още едно имаме. Чайте, че там ще се разбие в дървото. Тук. И още едно... А, не, всъщност две такива са. Ами те ще бъдат по... широчината обаче. Така. Добра конна база ще стане, бих казал. И това ще го лепна и тук за дървото. Да не вземе само коня да скочи в дървото. Че е лоша работа. Супер стана, бих казал. И така, да видим каква работа сме свършили днес. Let's go! Това тук е... Да. Не мога да си го представя как по друг начин би изглеждало. Яй, кучето е в кадър. Жалко, че не показаха и отвътре. И разбира се, се връщаме вкъщи и следващият път продължаваме с следващата къща. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!